Тема с продължение след вчерашното участие на служебния министър на икономиката. Има ли корупция в изразходването на 500 000 000 лева за ремонта на язовирите у нас? Според Кирил Петков, отговорът на този въпрос е да. Вчера той каза, че ще внесе сигнал в прокуратурата срещу държавната консолидационна компания заради, цитирам, лошо управление, непрозрачни схеми и завишени цени на строителните материали и даде пример с ремонтирания за 2 300 000 лева язовир Пазар Дере до Ловеч. Нека да си припомним. Това е реката, така наречената река, която би трябвало да пълни този водоем. Това, което виждам, е, че това поточе реално в момента изтича свободно и единственото, което този язовир за 2 350 000 е успял да запази, е тази локва. Виждаме, че има и съоръжение, което измерва дълбочината на локвата. Забелязваме едно съоръжение с бутилка на него, което е свързано електрически. Не знам дали като технология бутилката от е най-добрият начин за този тип съоръжение. И това трябва да измерва нивото на водата, която е няма. И цялото водоемче без никаква опасност, в него са похарчени 2 300 000. Има ли корупция в изразходването на 500 000 000 лева за ремонта на язовирите у нас? Отговорът и на ГЕРБ в лицето на бившия министър на икономиката Лъчезар Борисов. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Здравейте на вас и на зрителите! И благодаря, че имаме тази възможност да бъдем честни и ясни пред обществото, за да опровергаем тези тежки внушения, тежки манипулации, които се правят от служебното правителство, от един министър, който не е избран, а е назначен. Защо наричате това тежки внушения? Има ли наистина нередности в изразходването на тази доста голяма сума публичен ресурс за ремонт на язовири? Абсолютно спазване на закона за обществените поръчки, така че това нека да бъде проверено. Но може би да отделим малко внимание на този комедиен скетч, който беше направен на язовир Пазар Дере, защото може би сценаристите на този филм са пропуснали, че има модерна контролно-измервателна система, която е заснела абсолютно всичко. И посещението на министър Петков на този язовир е в период, след което точно управляваното от него министерство и структури са изпуснали язовира и той е празен, за да бъде направен този филм, този репортаж. Чакайте малко, това е важен момент. И вчера казахте, вие твърдите, че министър Петков умишлено е наредил източване на язовира, за да може няколко дни по-късно да отиде с камера или фотоапарат и да заснеме, да, видите ли, йоло, който вчера видяхме. Съм работил с данни, с факти, за да бъда честен и открит и публичен към обществото. Именно заради това ви предоставям снимка от контролно-измервателната система, която е направена на 31 май и се вижда, че язовирът е пълен. Веднага след това мога да покажа и допълнителен материал, който е нивомера, как се вижда графиката след 31 май, която рязко пада надолу, т.е. язовирът е източен, изпуснат точно преди правенето на този репортаж. Ето и снимка от контролно-измервателната система, електронна, която е онлайн. И се вижда на нея, че вече малко по-късно нивото на водата в язовира е много ниско и изобщо няма нищо общо с първата снимка на 31 май, с това, което видяхме и в вашия репортаж. Може ли министър на икономиката самостоятелно, самосиндикално, еднолично да нареди изпускането на който и да е язовир? Това са структури, които в момента са на подчинение на министъра на икономиката. Това е държавно предприятие управление и стопанисване на язовири, което трябва да поеме управлението на този обект, тъй като той е прехвърлен от общината на държавата. Такъв е и реда и на закона. Т.е. в случая всичко, което е направено до тук, е по реда на закона за водите и с решение на Министерски съвет. Трябва да отбележим, че предприятието може на база на нормативи да е изпуснало водата, но този филм се прави, този репортаж, точно в периода след изпускането на водата. Кой нареди да бъде изпусната водата и да бъде направено това тежко подвеждане на обществото и тази тежка манипулация? А само моля ви, не го наричате репортаж, защото жанра по принцип репортаж предполага нещо съвсем различно, но
Язовир Пазар Дере е първият ремонтиран язовир, след като през 2018 година правителството отпуска този половин милиард лева. Защо неговия ремонт, според вас, знаете ли, е бил определен като най-спешен, та той да е първият язовир, който е бил ремонтиран? Вчера и пред ваши колеги журналисти споделих още 2013-2014 година този язовир определен за един от най-опасните. Това се вижда в медиите, може да бъде проверено и в мрежата, в интернет. Той е много опасен, защото точно в близост на 5 метра от него се намира магистралния път, който свързва София, който свързва и път. Това е пътя за Варна и пътуват туристи. През 2017-2018 година, в този период, когато прелива този язовир, той не е ремонтиран. Има много тежки катастрофи с туристи, чужденци, които са се случили на място и което видяхме вчера и хората на място разказаха за това. Много опасен язовир, защото той се пълни за секунди и само мога да ви дам пример, че от януари месец, средата на януари до момента, този язовир се е препълвал 6 пъти, благодарение на това, че в момента има изпускател и че той е в изрядно състояние. Така сме предпазили живота и здравето на хората. Всъщност, този път само на ден минават 8250 автомобила. Представете си за какъв риск за живота и здравето на хората сме спасили с това, че 6 пъти от началото на годината този язовир е бил препълнен и благодарение на изпускател. Като казвате за всичко това, тези снимки, сега се опитвам, тази графика обаче не я виждам добре. Можете ли да ми кажете към 31 май колко кубика вода е имало в язовира? Вижда ли се от тази? Вижда се. Ето, тук е само снимката. Директно от 31 май от контролно-измервателната система, която е онлайн, се вижда, че язовира е пълен. Вижда се и част от стената. Аз мога да ви покажа. Като се изляла тази вода, т.е. като е изпусната, дано да съм коректна в терминологията, при все, че не съм хидроинженер, къде е отишла тая вода? Тя отишла по така изградените изпускатели по речието на съответните река и на водосборовете, които са в момента. Този язовир има функцията именно да предпазва от такива ситуации, той да бъде буфер, който да поеме водата, която идва от склоновете. А разбира се, и назад във времето имало много голям така обем на валежи, около 60 литра на квадратен метър. Той има тази функция да бъде буфер и да предпази живота и здравето на хората, както инфраструктурата. В този така скат там има засегнати при преливане от този язовир и стопански субекти, птицеферма и много други назад във времето. И наистина той на база на комисия от Държавна агенция за метеорологичен и технически надзор от областната управа още от 2013-2014 е обявен за опасен язовир и той е в списъка от най-опасните язовири. Господин Борисов, вчера министър Петков съобщи, че ремонтът на този язовир е правен по завишени цени. Двата примера, които той даде тук в нашото студио, са за цената на хидротехническия бетон и за транспорт. Как си обясняваме? Това е поредната наистина и манипулация. Тук трябва да подчертаем ясно, че компаниите, които са изпълнявали тези дейности по ремонта на язовирните стени и съоръжения, бетона е закупуван на цена между 88, 90, 95 лева под 100, около 100 лева на кубик, без ДДС. Цените, които той визира, това е с всички дейности, които са направени по полагане, по пренос по изграждане на тези съоръжения, които може да ги видите. Това са стотици метри, това не е една пътечка, стотици метри отводнители, стотици метри язовирна стена могат да се видят какво е тяхното състояние. Тоест, вие сте убеден, че строежа на този, ремонта на този язовир е направен на абсолютно пазарни цени. Фирмата, която, между другото, знаем ли името на фирмата, която е правила ремонта? Да, държавна компания с много дългогодишна практика, Монтажи АД, която изграждала и част от метрото и много други обекти, включително в чужбина. Партньорите и контрагентите, още една манипулация, според министър Петков, били 6. 700 са компаниите, с които работи тази. Не са 6, а са 700 компании. Контрагенти работят по изпълнението на този мащабен проект. Коментар на тази бутилка от безалкохолна, която вчера видяхме, която е свързана с електричество и вероятно изпълнява някаква функция. Ами аз ви показвам контролно-измервателната система, която е електронна. Не знам за шишето и за бутилката, но явно наистина в момента шишетата, бутилките и чантичките са интересни, които ги има и в други видеоклипове. Чантичките? Ами да, съвсем скоро така една висша държавна фигура от президентството. Видяхме един видеоклип с
един плик с една турба, в която вътре имало шише, пък не се знаело кой е го взел. А, говорите така, че... за Пламен Узунов, да, и, да, явно, и срещата явно му с бившия митнически. Темата с шишетата и бутилките е интересна и актуална към настоящия момент. Сега, момент, значи, това са два различни сюжета, но искам да знам тази бутилка какво прави в този язовир. Ами попитайте министър Петков, той може би по-добре знае, защото той в момента управлява, той е бил на място, той може да отговори. Ето тук виждаме отново, че язовирът е празен, а пък виждате кой го е изпуснал и какво е нивото на язовира. Сега, докато бяхте вие министър на икономиката от юли 2020, нали така, до април 2021 година, искали ли сте отчет от тази държавна консолидационна компания? Как се харчи този публичен ресурс за ремонта на язовири? Имал ли сте и най-малкото съмнение, че това може да става по непрозрачен, корупционен начин? Компанията осъществява контрол и по закон има създаден междуведомствен, има създаден експертен съвет, който от професори и доктори от Университета за архитектура, строителство и геодезия, които одобряват проектите, анализират тяхната спешност и всъщност преценяват и виждат цените, по които работи. Там се осъществява тази отчетност и контрол. Това е орган, който е създаден по закон, така че може би министър Петков трябваше да се запознае с този орган, да проведе срещи с Държавната агенция по метрологичен и технически надзор, която също е второстепенен разпоредител към министъра на икономиката, за да разбере спешността на този ремонт, който е осъществен. Също да проведе и разговори с Държавно предприятие управление и стопанисване на язовири, което може би не знам кой му е наредил да изпусне водата от язовира преди това видео. Последен въпрос. Вчера от интервюто ми с министър Петков разбрах, че той е решен все пак тези неща, тези материали, до които той е достигнал, да бъдат дадени на прокуратурата. Имате ли някакви съмнения, някакви притеснения? Разбира се, аз приветствам всяко едно действие по проверка, така че видяхме така динамиката на поведението на министър Петков, който дори говореше за Българска банка за развитие, където средствата ги нямало, бюджетните средства били изразходвани. Оказа се, че това не е така. Впоследствие той установи, че тя е финансово стабилна, ликвидна. Така че се радвам, че при тези проверки ще бъде доказано и всичко, което е свършено в полза здравето на обществото и на хората. Виждаме една политика, за която аз наистина съжалявам, дори в сферата на икономиката, политика на фойерверка. Изстрелват се фойерверки, да, има екстаз в първите минути, но след това една тъмнина. Тази тъмнина преляй към бизнеса. Преляй към бизнеса, който загуби своите антикризисни мерки, които бяха безвъзмездни и одобрени от Европейската комисия. И в момента се преминава към кредити, към финансови инструменти. Може би има и някакви мотиви за това, които ще научим малко по-късно. Като говорите за тъмнината и бизнеса, наистина си позволявам финален въпрос. Буквално няколко часа след като Съединените американски щати наложиха санкции по закона Магнитски на 6 български граждани, по-късно посланника на Съединените американски щати у нас Херо Мустафа призна, че американски компании, които оперират на територията на България, непрекъснато и се оплакват от корупция. Т.е. и Херо Мустафа е видяла тъмнината. Докато вие бяхте министър, имали ли сте такива сигнали от чуждия бизнес, че у нас не се работи прозрачно, че те имат такива проблеми сигнали, с корупция? Такива сигнали аз лично не съм получавал. Това може да бъде проверено в деловодната система на министерството, но акта по закона Магнитски, аз лично го приветствам и той дори опроверга някои спекулации, които бяха свързани и от така представени от министър Петков за това, че банката е свързана с някои от лицата по този списък. Оказа се, че те не са там, така че наистина приветствам това и съм сигурен, че България, която в момента реализира рекорди по линия на инвестициите, дори по време на криза, от тук нататък ще бъде още по-публична, по-прозрачна и този процес ще продължи. Добре, благодаря ви за този разговор, бивши министър на икономиката Лъчезар Борисов, с отговор на упреците, които вчера отправи служебния министър Кирил Петков.